Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Пава Парчев, а днес ще ви представим един сервер на Майнкрафт. Долу в описанието ще сложа линка. Така, значи тук ви спамва. В момента самия сервер се прави, той е нов. И сега общо ще го представим, за да има хора. Доста як спаван има, като гледате. Сега малко ще, да ви го покажем общо взето. Хубаво знаме. Ами ето това общо взето е спална. Вижте го. Сега, да видим какво друго има. Значи той в момента, пак казвам, сервера в момента се прави. Още не е довършен. Но влизате, за да има все повече хора. Значи има Ender Chest тук. Я да видим така. Я да видим ларповете. Мисля, че бяха малко. Да, те са 4. Преди малко бяха 3, сега ги правят. Добре. Warp. Enchant. Опа. Така. 5 секунди таймер. Това е хубаво. Много добре. Много добре. Така. Ето го, това е Warp Enchant. Ами те всъщност доспална де, но няма нищо лошо. Сега правят ларповете. Преди малко бяха 4. Така, ето го, Warp Enchant. Би трябвало да знаете какво е Warp Enchant. Warp Shop. Тук може би шопа може да не е довършен, не съм сигурен, не съм го виждал. Не знам как ще изглежда. Така, Warp Shop. Warp Shop-а... Що не се беше? Това ми, тук сега ще слагат, Да, те сега ми казаха, че шоп още се прави, но доста готино е направено. Всичко е стълбички, пещера. Не, наистина хубаво е направено според мен. Да. Браво. Warp. Я да видим още какво е Warp Trade. Така. Warp Trade. Ясно, значи сега ела да видим. Ясно, ами тук това са Warp Trade за цените да купиш и да продаваш. Чай само да видим Money. Да, има пари. Тук Warp SMS. Опа. Warp SMS. Така. Значи, това е тук Warp Trade, доста хубаво направен. Още сега го правят се. Сега това е Warp SMS-а. Tron Gold. Добре, това са 20 USD, 10 USD. Тъй като сервер е нов и още няма други неща, ще направя още едно ревю по-късно. Сервер ще стане хубаво според мен. Както виждате, доста як за самото начало. Това беше от мен. Надявам се да ви е харесал ревюто. Влизайте в сервера. Аз съм, Баба Майка. Чао!